Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние проставаме на длъжниците си. И ни въвежда в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството е свада и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Со дух и правен и скончавши се, душу ради Твоя я спасил у покой. Сохраняй его блажену жизни, яже у Тебе, человеко любче. Господи, упокой в Твоето покоище, дето почиват всички Твои свети. Душите на Твоите раби, понеже Ти си единствен човеко любе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Ти си Бог сушеди влати, узвукувани, разрешиви. Сами душу реби Твоя упокой. И ныне и присно и во веки веков, амин, единствено чиста и непорочна Дево, която си родила без себедному Бога, моли да се спасят душите им. Помилвай ни Боже, по великата си милост, молим Ти се, чуди ни помилвай. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за упокоение душите на починалите Божии раби в борбата за свободата на Украина и за да им се прости всяко волно и неволно прегрешение. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.